приготвяме барбекю. Теодос няма интернет. А тук има по принцип перфектно 4G. Барбекюто. Сега ви показвам какво му трябва по принцип на един елементарен бивак. Нали, барбекюто е най-важното. Панжолите, да, ясно е. Вода туба, да си има да си мити ръците. Газова бутилчица. Столчета, масички, слънчеви панели. Инвертор, да има ток от акумулатора. Така. Тук чанти и вътре дюшек, възглавници, отделца. Общо взето лампи си носим. Така. Много силен вятър духна преди 30 минути. Не става вече за риболовене, излязохме. И най-важното нещо. Кофа туалетна. Ето, оп, и си сядате вътре на турбичка, сладите и има туалетна, защото ми писна да ходим в храстите. То така, намери ли интернет? Чат-пат, няма никой, сами сме. Здравейте, приятели, ето че с Теодоси най-накрая успяхме все пак и да стигнем до някои от язовирите. И от вчера сме на студен кладенец, на язовир студен кладенец. Току-що ставаме, снощи разпънахме палатката, багажа и много тежка вечер беше, страхотен вятър, може би до 46-50 км в час. Бяхме обвързали найлони неща, но сега е всичко наред и излизаме. Ето го Теодоси, лодката трябваше да я вържим с въже до тук, за да не я отнеси. Много силен вятър имаше. И сега бързаме, понеже вятъра падна и все пак да видим, ще направим ли, за какво дойдохме, в крайна сметка. Да видим, ще направим ли за това, което дойдохме. Ще търсим сом, тъй като е 9 април и забраната влиза за, знаете, за рибата след 6 дни. И това е, реално, след това месец и половина, до 1 юни е забрана. Така че влизаме да видим какво ще направим. Имаме черви, кльонкове, воблери, ще го търсим на плитко сома, естествено. И така. Това е за сега, приятели. Не е лошо, бе. Браво, бе, батко. Браво, бе. Моята идея. И докато си слагам кепа, ето. И докато си слагам червите си сцапаните ръце. Браво. Аз съм си сцапаните ръце. Ето го. То не дай ли да пуснеш, бе? Не дай ли да пуснеш, бе, батко? Да. То направо не дай ли да пуснеш, че много стръвно удари. Мерно. Мерно. Мерно е, бе. Леко с червиите ми само. Чакай се, чакай. Това за неща с кепа. Браво ти, Доска. Първа риба за деня. За сезона, да. За разлика от кльонка, тя малко да навия. За разлика от тролинга, кльонка за сега добре, още с пускането. Пускай го, пускай го. Снимаш? Да. Айде, браво ти, Удоси. Браво. Браво. И маят, че сега с две куки заредих. И ти веднага. Аз иди ми върца се заредя аз. А ето, аз зареждах през това време. Степсуа.
Така че, ето, и двамата слагаме. Теодор си пусна буквално веднага, значи 3 минути преди реално аз да мога да... Аз зарежах, понеже съм с две куки, а той е с една наклонка. И аз още зареждам, Теодор си пусна, зависна сомчето и се удари. Така че може и да успеем да направим някакъв риболов в момента. Сега ще видим. Лапна го като... Като от тях си. Като от тях си го лапна. Между другото, идеята беше моя. Да спрем на плиткото, да правим кльонк. Нали така? Признай се. Що? Защо не мога да се признаеш, че ви мръсник? Аз докато си пишех имейлите. Значи... Тъй беше, обаче аз ти как да спрем на плиткото, нали? Защото ги виждахме на сонара как играят. Де се обясня. За съжаление, приятели, и за наши, и за ваши, това беше рибата, която успяхме само да хванем на кльонг с тизър 200 грама, цвят УВ бял. Още около 1 час настоявахме на кльонг, но уви без успех. Изведнъж активността на рибите отряза и просто нямаше никакви показания. Сомчетата спряха да реагират на звука от кльонка, на примамките, на тизърите. Излезе нашия така любим в кавички вятър от над 30-35 км в час, както си го и показваха хората на прогнозите. Вече риболуването беше некомфортно и нямахме друг избор, освен да напускаме водоема. Идеята беше да останем още една вечер, но за капак на всичко очакваха прогноза, че ще валят обилни валежи над вечер, така че стегнахме багажа набързо и си отидохме обратно, откъдето бяхме дошли. Но както е поговорката, знаете, това, което не те убива, те прави по-силен. Следващия път ще сме още по-подготвени, още по-надъхани и продължаваме гонитбата с рибите по водоемите в България. Това е от нас. Всичко добро ви желаем и до нови срещи! Затова се окачухте, че е голям завет.